Здравейте, казвам се Димитър Захариев и аз ще бъда вашия лектор в рамките на курса Kubernetes. Програмата на курса е организирана така, че ще засегнем теми като изграждане и управление на малки Kubernetes кластери, запознаване и работа с базовите обекти в Kubernetes, разгръщане и управление на приложения в Kubernetes и други. Съдържанието на курса е основно насочено към хора, които вече работят с контейнери и искат да направят своите първи стъпки в посока управлението им с Kubernetes. Курсът е подходящ също и за хора, които вече работят с Kubernetes, но искат да разширят и систематизират своите познания по темата. Запишете се, ще се радвам да се видим!